Good morning, хора! Story time video! Така, историята, която днес ще ви разказвам, докато се оправям за излизане, между другото, почваме с Тоника. Тоника мисля, че ви го казвам във всяко второ видео, обаче още не е свършил. Също така, ако фъфля, мисля, че можем да видим кой е причинителя на това. Та стори тайма, който ще ви разказвам днес, буквално съм го ползвала за айсбрейкър толкова много пъти, като съм се запознавала с някакви хора. Ей така, да стопи малко ледовете и доказано работи. Как гаджето ми открадна телефона? Това е класика, фаворит на всички, няма да лъжа. Така, историята се развива през далечната 2016-та. И в случая това е моето първо някога гадже. Съответно, съм някаква супер наивна. Не ме извинява за това, че съм била глупава. Как започва всичко? Малко преди разпада на връзката всъщност. Мис Мук Хе решава, че ще влезе да се къпе с телефона си, защото що не, но му се треба екрана. И съответно имаше проблеми. Не можеш да си цъкаш по екрана някакви неща, ти натискаш едно, то се отваря друго, се тая просто прицакаш си телефона, така. Беше iPhone 5. Тогавашното ми гадже ми казва, знаеш какво, дай ми го, аз ще го оправя, аз знам как, аз разбирам от всичко, съм като омага. Идва като моя рицар на бял кон, който ще ми оправи телефона за без пари. Бах ти, акото гаджето ще ми ремонтира телефона, това е 10-10, нали, много готино. При което, телефона ми седи в конкретния човек, примерно седмица, нещо от сорта. През което време, човека ми изневерява и е супер open about it. В смисъл, мисля, че просто нямаше топките да приключи връзката и поради тази причина се опитваше да създава причини аз да приключа връзката. Ама като един човек, който пак казваме за първи път във връзка и буквално не знае къде се намира, аз не разбирам хинтовете. В смисъл, човека ми казва, омага, едно момиче от класа ми ме налази, ми каза, че ме харесва и ми се натискаше и работи. Аз съм така, спокойно, няма никакъв проблем, всичко е наред, заедно сме, ха-ха. След това, човека ме лъже как всъщност техните са му казали, че е сега на момента трябва да се съберат багажите и да заминат за Германия и трябва да ме остави. Съм така, няма нищо. Long distance relationship ще е. Хора, не, аз просто имам много какво да разкажа за тази връзка, но отново, отклонявам се, просто е прекалено фъни цялото нещо. Като си слагам балсам и си усещам хиалурона как се движи такова в устата ми, но е трипи това усещане. Въздъка. Една седмица, примерно, след като съм дала телефона, вече официално ми се изневерява. И съответно, аз вече няма какво друго да направя, освен да скъсам човека, защото той не само, че ми изневерява, ми почва да парадира с това. Човека, с който ми изневерява, също почва да парадира с това. И аз излизам като най-големия лейм в ситуацията, просто защото аз съм била във връзката. И някак си, докато ние сме във връзката, те са решили, че те ще са в отделна връзка вече. И аз съм единствения човек, който всъщност didn't get the memo about it, но няма никакъв проблем. Когато бях като окей, не може да затварям очите повече, мисля, че е крайно време да я прекратим тая връзка. Представете си, след всичките други мизери, аз чак сега реших, че може би по-добре да съм без това гадже. Не, че ми беше оставен друг избор, защото в случая те вече бяха тръгнали лоуки. От мен можеше просто да бъде последната дума, тип аз да кажа, че официално късаме и да блокирам човека. Буквално това беше сета. Супер, обаче телефона ми продължава да е в този човек. И аз го издирвам. Съм такава, може ли поне? Смисъл, не искам да се връщам при теб, не искам да се оправяме, знам, че и ти не искаш. Ама, може ли поне да ми върнеш телефона, примерно, не знам. При което човека почна да си измисля някакви всякакви оправдания. Как сега не е от тях? Как всъщност още не е стигнал до това да ремонтира телефона? Ще ми го върне като го ремонтира и някакви такива истории. И meanwhile, понеже аз бях направила една мизерия и ме бяха наказали нашите и съответно даже не можех да излизам, че
Дейда, където избичват тези хора, за да ги конфронтирам на живо. Моята единствена опция беше да го правя по чат. И съответно, след третия път, в който повдигнах въпроса за това кога ще ми се върне телефона, бях блокирана, естествено, след като писах и на човека, с когото ми бяха изневерили. Хей, хей, мацка, може ли да кажеш на инсърт името на бившото ми гадже, да ме отблокира, за да се разберем как да ми върне телефона. И съответно не получавам никакъв отговор от това момиче, нали, obviously. Приятелите ми почват да ги спамят също. Буквално никой не отебава. Никой не отебава. И аз на този етап се виждам в чудо, защото буквално карам с Леновото ми от четвърти клас, на което мога да си изтегля само Facebook и Messenger и едва ми Instagram и имам 3 песни качени. Нищо повече не мога да правя, не мога да слушам, да има смисъл, положението е много зле. Си казвам, добре, какво правим? Аз нито мога да изляза и да ги намеря, че да ги накарам да ми върне телефона, нито мога да се свържа с тях, защото никой не отразява. И в този момент аз осъзнах, че бившото ми гадже е звъняло на майка си от моят телефон и съответно, тъй като не е минало толкова много време, откакто сме скъсали, аз си имам историята на телефона ми с обажданията и дори да не съм запазила номера, мога да го позная кой е, прямо това кога е звъняла на него. Съдъхто, окей, тежката артилерия, защото познавам се с майката на гаджето ми, на бившото ми гадже, била съм от тях, окей. Обаче ми е някакси неловко да звънне и да кажа, хей, хей, а между другото, дъщеря ти или сина ти не иска да ми върне телефона и почвам да си мисля, че това е била цялата идея от началото, такова, да ми го открадне. Та, може да си го взема. В смисъл, аз не съм просто по конфронтациите и още повече кога става въпрос за нещо толкова сериозно. В смисъл, не знам, поне тогава не бях. И съответно, реших, че ще преотстъпя тая задача на мама. Така, като майка към майка, те да се разбират. Въпреки, че до този момент си измислях някакви всякакви лъжи да обясня къде ми е телефона и защо не в мен. В крайна сметка, след примерно 3 или 4 лъжи, които бях изфабрикувала и постепенно пусках така труха по труха, трябваше все пак да кажа каква е реалната ситуация. Никой не беше доволен, аз бях много засрамена, но отново нямахме друг избор. Та, по принцип, когато майка ми звънна на жената, жената, какво мислите, че направи? Тя просто почна да лъже естествено, за да предпази детето си. В смисъл, явно просто цялата фамилия е такава. Лъжеща, не знам. Защото тя разказа на майка ми как всъщност, понеже те са много благородни, са решили, след като бившото ми гадже не е успяло да ми оправи телефона, вместо мен да го дадат на сервиз, да платят ремонта и някакви и такива неща. И ние с майка ми сме такива, yeah right, 100% това се е случило. Специално отидохме с майка ми и с мъжа на майка ми до техния апартамент, звъняхме им долу и по телефоните и всичко. Естествено, че никой не слезе, никой не се показа, ама това е друг въпрос. Аз реално бях облегчена, че никой не слезе, защото щеше много да ме е срам тая конфронтация да я има наживо. Въпреки, че най-вероятно и бившото ми гадже, и майка му са били доста опечени лъжци и на момента са можели да измислят оправдания, дори да се хванат я и така, без да са го очаквали. Нали, защо няма да ми дадат телефона, защото не може да се качим от тях и директно да го вземем. Obviously. В крайна сметка, след като уж телефона е бил на ремонт, седмица, две седмици, по-късно нещо от сорта, ние го бяхме отписали, обаче майката се свърза с нас да ни каже, че може да си го вземем. И мъжа на майка ми отиде да го вземе от тях съответно. И познайте какво, телефона все толкова не си работеше, очевидно. Очевидно, защото няма кой от тях да го е водил на ремонт. Нали? И през цялото време аз нямам абсолютно никакъв контакт с бившото ми гадже. Мисля, реално комуникираме само с майка му. Тук даже не мисля, че става въпрос за това, леле, сега ще ги откраднем телефона и ще го препродадем, защото, нали, той без това не работеше като хората. И беше iPhone 5, в смисъл не беше нещо вау. Да кажеш, че това е мотива, не е да съм имала най-новия iPhone.
Тук просто става въпрос за клептомания, според мен. Има доста други примери от връзката ни, които се учат натам. И не само моята връзка с този човек. Но няма да задълбавам. Общо взето, получих си го. Супер слей, но той така иначе почти не работеше. И си купих нов iPhone. От... не нов. Купих си iPhone от OLX. iPhone 6. Апгрейднах, представете си. Забавното тук е, че аз си го взех този телефон. При което той беше ебан още от началото. Буквално взимам го, почвам да си го разцъквам. За 30 минути му пада батерията от 100 до 0, което е невероятно. След всичките ми мъки с прецакания iPhone 5 и с Lenovo-то, което също едва ме работеше, а след накрая си казвам, леле, нов телефон, сега ще мога да слушам всъщност музика, няма да се ограничавам до 3 песни и ще мога да пиша на хората, не да натисна единия бутон и съвсем друг да се натисне всъщност и нищо да ми се разбира от съобщението, защото това беше хала, на който беше iPhone петицата ми, нали? Но изненада, освен проблема с батерията, заради който трябваше да го дам на сервис, веднага, реши да се прецака пикра на телефона. Буквално някой ми звъни, аз дигам и абсолютно нищо не се чува, освен ако не го пусна на високоговорител. Тоест, ако искам да си говоря с някой по телефона, ако някой ме търси, вървя просто с телефона на високоговорител и това е, защото иначе просто някак да се комуникира с този телефон. Нали, няма проблем. Отново на ремонт. Супер. Нека да си налея всичките тинейджерски спестени пари в iPhone 6, дето всичко му се разваля през 2 дена, няма никакви проблеми. Но кулминацията тук е, че всъщност, след като най-накрая го оправих, бяхме се събрали с приятели, защото long distance най-брата ми приятелка си беше, всъщност long distance най-брата ми приятелка тогава за първи път дойде в Пловдив, ако не се лъжи, си бяхме събрали много голяма групичка от хора, беше много холсъм и отидохме в Марково ТП Мола, при което беше валяло. Ние се качихме на терасата на последния етаж да се снимаме, знаете как е. Аз си позирам за снимките, това онова, обаче през това време си държа телефона в едната ръка и понеже е хлъзгава, аз се хлъзгам и изпускам телефона от терасата на мола. Съедно, че този iPhone 6 не е преживял достатъчно на този етап, изпускам го, трябва да ви намеря, понеже Виктор беше тогава там и направи 1000 сторита за Snapchat и изглежда като една цяла история, така че ще ви я пусна с музичка, да видите за какво става въпрос, защото той реално падна, обаче се оказа, че е на козирката на по-долната тераса, нещо от сорта. То телефон просто как оживя след това не ми е ясно. Само държа да вметна едно нещо и то е, че след като ремонтирах iPhone 6-цата не стига, че аз го ползвах още примерно 2 години, може би нещо от сорта, една година. След това го ползваше следващото ми гадже. След това го ползваше най-добрата ми приятелка. И след това го ползваше бившия ми най-добър приятел. И след това го ползваше последното ми гадже. Така че не искам да чуя никога повече една негативна дума за Apple продуктите, защото той iPhone мина през толкова много премеждия, преди официално да заде багажа, че е insane, смисъл. Apple за винаги. Обожавам Apple. Искате още story times, ако ще ви е интересно, може да коментирате долу. Защото имам много неща, които да разказвам. Също така, ако ви имате някакви такива истории, може да ми ги пращате. Събра няколко, на които да реагирам в такова YouTube видео. Това мисля, че е фън. Естествено, че ще си запазите анонимността, няма да експозваме никого. Но ще бъде много забавно, ще бъде много забавно. Следвайте ме в Instagram. Абонирайте се и тук в YouTube. И последете я в TikTok задължително. И коментирайте, ако искате да ви разкажа още за първата ми връзка, защото там просто материала е безкраен. Мога да направя 1000 видеа.
на тема първата ми връзка. Love you!